Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Частични местни избори днес на 5 места в страната. Хората гласуваха на втори тур за кметове в община Баните, Смолянско и селата Трояново и Боян, Славовица и Стежерово. Кандидатът на ГЕРБ, Павлин Белчев, печели кметското място в община Баните. Според паралелното преброяване, той е спечелил 1775 гласа от общо 2580 гласували на втория тур. За опонента му от ДПС Ферат Емин са гласували 30% от избирателите. Изборният ден в общината протече спокойно. А новият кмет на село Трояново, община Камено, е Димитър Николов, издигнат от инициативния комитет. Той печели изборите с 282 гласа. Вторият кандидат за кметския пост беше Галина Христова от ГЕРБ, за която са гласували 231 души. Това са окончателните резултати от втори тур. Избирателната активност е близо 50%, а право на вод са имали 1037 души. Местните избори се провеждат заради смъртта на кмета на Трояново, Андон Николов, който почина от коронавирус. На втория тур на частичните избори за кмет в село Боян, община Венец, е избран Ердинч Еминов от ДПС. За него са гласували 152 души. И другото важно и интересно от деня. Пловдивчанин пропадна в дупка, която се отвори под него на новоизграден тротуар в Кършак. В района текат активни строителни работи по големия воден проект на Пловдив. Защо нов ремонтиран тротуар пропадна под краката на минувач? От Деница Турньова. Сутринта Станислав Марков излиза да изпие кафето си навън, но не успява да стигне до кафенето. И както си вървях по тротуара и просто пропаднах в дупка, както стъпих на здравия тротуар, и пропаднах в дупка. Много сериозно ме потъна крака. Аз бях до половината вътре в дупката. И не знам, просто ходиш и падаш и не знаеш къде отиваш. Станислав е с охлузване и разтегнати връзки на крака. Ще остане в болничен поне 3 седмици. Това е опасно. Всеки може да падне тук. Днес съм аз, утреше някой възрастен човек. Възрастен човек със сигурност ще си щупи крака. Ще се търса правата по съдебен път. От общината назначиха проверка по случая и обясниха, че най-вероятно пропадането на новия тротуар е заради отходна тръба на съседна сграда, която не е била отразена в строителната документация. Тези сгради са строени след премахването на стари къщи. На много места намираме тръби, които са недействащи и по време на самото строителство тази тръба е била суха. Добре, как ще е суха, като тук живеят хора? Къде са отивали преди това те обратни води? Според хората при ремонтните дейности тръбата е пропусната и не е свързана към новия водопровод. И те два апартамента са към тази тръба и то е попивало в пяс колкото. Може и почва да връща вече фекалии в мазето. Кой не е видял тръбата? Строителите? Те трябва да търсят сградните отклонения. В проекта ги няма дадени като отклонения. Зависи кога е правено и кога е нанесено в подземния кадастър. Миналата седмица се е вързи. След като хората ли сигнализираха? Да, да. Те нямат схема тук, кое къде минава. Може би друга институция разполага с тези неща, а фирмата, която изпълнява строителните дейности по водния цикъл, тя може би не стикова тяхната си дейност с тази на компетентните хора. Живеещите в района разказаха и за други проблеми при ремонта. Една от шахтите е стояла отворена дълго време, а капака на друга от месеци стърчи и пречи на преминаващите коли. От общината обещаха, че улицата ще бъде асфалтирана в най-скоро време. Задържаха 12 нелегални мигранти, преминали нелегално от Гърция през река Марица. Трафикантът е 55-годишен българин с криминално досие. От началото на тази година властите по границата ни с Гърция са задържали общо 64 души и не са допуснали да влязат в България 713. В групата от 12 души има 3 семейства с 3 малки деца. На трафиканта те платили между 2 и 4 хиляди евро на човек, за да стигнат до България и да поискат убежище. След като са преминали с лодки река Марица, чужденците са се качили ето в този микробус, който ги е чакал край граничното село Генералово. Малко по-късно властите ги залавят. При рутинна проверка гранично полицейски наряд проверява съмнителен автомобил, товарен автомобил, който е зад нас.
и в който в товарното помещение са открити 12 чужди граждани. Те са задържани в миграционния център на МВР в Любимец, където са им направени медицински прегледи и тестове за COVID-19. Хората в селата край границата коментират, че пандемията чувствително е намалила натиск. От дня години имаше много. Много минава тук. Имаше много, но сега няма. Собственикът на микробуса е задържан. 55-годишният мъж от Хасково, който е криминално проявен, е заплашен с наказание от 1 до 6 години лишаване от свобода, до 20 000 лева глоба и отнемане на превозното средство, с което е извършено престъплението. Коронавирус. 60 000 души вече чакат да се вакцинират, след като се записаха в електронния портал. Хакери обаче продължават да атакуват базата му данни, съобщи здравния министър. Критични точки в страната според здравните власти в момента няма. Имаме места, където натиска е по-голям, където имаме запълване на определения капацитет от легла и правим в момента трансформации, така че този капацитет да бъде увеличен. Към настоящия момент това са Кюстендил, Бургас, Шумен, няколко лечебни заведения в София. Пак казвам, притеснения няма. Прогнозите на математиците са доста по-мрачни. Петър Велков коментира в предаването «Денят започва с Георги Любенов», че се очаква рязко увеличение на нуждаещите се от болнично лечение през следващия месец, ако мерките не се затегнат. Според Лъчезар Томов, до 3 седмици заболеваемостта е възможно да достигне 800 души на 100 000. Се увеличат хоспитализациите с близо 3000 души, което е ужасяващо. Правих модели, които показват рязка промяна на тенденциите от януари-февруари. Двойно по-голям процент хора отиват от новите случаи в интензивно и в хоспитализация. При по-ниска средна възраст, забележете. До 2 седмици смъртността може да скочи над 2 пъти. През април най-вероятно ще стигне около 16 000 души, ще минем, което е 5-6 000 души увеличение на смъртността в рамките на следващия месец и половина. До 37 дни моите прогнози сочат между 250 и 450 починали на ден, в зависимост от ситуацията. Според здравния министър, заради британския вариант, строгите мерки в Западна Европа не работят. И въпреки тях е трудно да се овладее ситуацията. Място за тревога обаче според него няма. Утре се навършва година от първия случай на заразен с коронавирус у нас. Чухме какви са математическите прогнози за България, а за да направят още по-точни прогнози, в Нидерландия организираха интересен експеримент. Опитно парти в Амстердам с 1300 доброволци. Идеята е на нидерландското правителство, иска да знае колко точно заразни са заведенията в условията на пандемия. Участниците са разделени на групи от по 250 души, които се забавляват при различни антиковид мерки, от строги до никакви. Ето как протече опитът. Участниците са разделени на 5 групи от по 250 души плюс още 50. Всяка група спазва отделни правила. Например, някои трябва да носят маски, а други трябва да се веселят колкото могат напълно свободно. Измерва се, например, колко продължава близкият контакт между хората. Проверява се и колко слюнка попада във въздуха, когато участниците пеят заедно. В питието има безвредно флуоресцентно багрило. Хората отпиват, както биха пийнали бира в нормални условия. След това започват да пеят и капчици слюнка се разпространяват наоколо. Искам да разбера как се движат капките и дали достигат до други хора. Отпийте големи глътки и се опитайте да отсветите пода, така да се каже. Преди експерименталното забавление, доброволците преминават през тестове за COVID-19, а след няколко дни ще бъдат проверени отново. Самата зала се мери телесната температура и се извършват бързи тестове на случайен принцип. Освен това, посетителите носят сензори за движение и така в последствие може да се проследи колко пъти са контактували помежду си. Миналия месец аналогичен тест беше извършен на театрално представление и футболен матч. Надявам се, че това експериментално празненство ще ни помогне да се върнем към нормален живот. Наистина се надявам. И още нещо интересно от света. Часове до излъчването на интервюто на принц Хари и съпругата му Меган пред Опра Уинфри, за което се говори от седмици. Очаква се да разкрие още за отношенията между младото семейство и кралицата. От Бъкингамския дворец по-рано коментираха, че изявата на двойката е второстепенно събитие и че нацията има по-важни проблеми.
Британското кралско семейство демонстрира единство за Деня на общността на нациите. В Деня на общността на нациите кралските особи отбелязаха решителността пред пандемията, коража и изключителната креативност на народите от общността на нациите, която обхваща 54 държави от британското имперско минало. Не бяха подминати екзистенциалните заплахи, които представлява пандемията. Всички продължихме да оценяваме подкрепата, широтата на опита и познанията, които носи съвместната работа. И се надявам да запазим това подновено чувство за близост и общност. На днешния празник миналата година принц Хари и Меган Маркъл се появиха за последен път публично като официални кралски особи, преди да се оттеглят от тези задължения през април. Интервюто им с Опра Уинфри по CBS ще бъде излъчено първо в Съединените щати, а утре и във Великобритания. Бъкингам отбеляза, че в понеделник британците ще мислят повече за завръщането в училищата, получаването на ваксина срещу COVID-19 и излизането от болница на 99-годишния принц Филип. Според източник на Daily Mail, отношението в кралския двор към интервюто е под мотото «И това ще мине». Отбелязва се, че единственият печеливш от подобни програми е техният водещ. Телевизия CBS е платила между 5 и 6,5 милиона паунда на продуцентската компания на Опра Уинфри за правата върху интервюто. 30-секундна реклама струва 234 000 паунда. В един от промоционалните клипове Меган Маркъл описва краткия си живот в Бъкингам като почти непоносим. В друг отказ принц Хари заявява, че двамата са решили да емигрират в Съединените щати от страх, че историята се повтаря, визирайки смъртта на принцеса Даяна. Запознати с американския телевизионен бизнес обаче предупреждават, че най-доброто е запазено за шоуто. Премиерът Джонсън заяви, че вероятно ще пропусне интервюто. Разбира се, интересувам се за всичко в новините и по света. Но по наше време ще е доста късно и вероятно ще го пропусна. Ще се фокусирам обаче, както и вие и хората в страната очакват, върху кампанията за вакциниране. Кралицата, която е в замъка Уиндзор, ще бъде информирана за откровенията едва утре сутринта след закуска. И сега от страната на изгряващото слънце до българската култура. Успешният път и силата на японското изкуство налага своя отпечатък в цял свят. Двудневна видеоконференция, организирана от катедра японистика, популярни творци дискутираха пресечните точки и силата на японското общество да се справя в кризисни ситуации. Един от основателите на студио Гибли, Сузуки Тошио, се включи в международната видеоконференция на катедра японистика на Софийския университет. Той сподели, че от години го вдъхновява изпълнението на хор Бодра Смяна и българската музика. А в България филмите на прочутото студио са на почет сред студенти и майстори на киното. Натиска не е върху високата технология, а по-скоро в онази човешка част на изкуството, която е най-важна, сърцето. Това е най-важното нещо за Япония. По-голямата част от филмите, които виждаме, не са 3D, не са супер компютри. Те са едни класически компютри, бих ги нарекал, в 2D анимация, но самата постройка на тази 2D анимация, самата драматургия, самото чувство, което влагат в него, е общочовешко и валидно за целия свят. И в това е силата на японската култура. Професор Анри Кулев и майстро Йордан Камджалов се включиха в дискусията за меката сила и как високотехнологичната Япония помага с изкуството си по цял свят и въвлича младите хора, особено във времена на криза. Така завършваме. Спокойна нощ.